Така, сега идва един от най-вълнуващите лично за мен моменти през вечерта. Момента, в който ще си говорим за Себастиан Лоб лаунч партито, което предстои следващата седмица, което е с подкрепата на Bandai Namco България. Ще се случи тук в студиото на Next TV в четвъртък. Краси, здравей! Радвам се, че си тук при мен, тъй като ти си основната фигура в сферата на рейсинг игрите в България. Аз съм много горд, че съм твой приятел. Много се радвам, че първото парти, което организираш ти като community manager на Bandai Namco е за рейсинг, да не повярва човек. Да. Сега да кажем първо нашите зрители какво предстои да се случи в този сегмент. Сега, както обявихме в събитието, което е публикувано тук в Facebook вече. Себастиан Лоб лаунч парти, Рали Ево е пълното име на играта. Сега днес тук в предаването трябва да изтеглим евентуалните коли и писти, на които ще се играе. Краси, да обясни как точно ще се случи. Значи Слави ми възложи да измисля регламент, който е най-справедлив и щадящ към кежуал плеери, които никога не са карали рали, и такива, които са сериозно увлечени по този спорт. Затова това, което предлагам и поемам пълната отговорност, че е най-добро към момента, е следното. Избрал съм 10 автомобила, които са от всичките епохи златни на ралито, 70-те, 80-те и до наши дни, които ги има в играта, разбира се. Само да кажа преди това на нашите зрители, че ето на този мейл трябва да се регистрирате за участие. Пратете мейл с заявката. Да, мейл ще бъде изписан racing@playgasm.com. Първите 25 записали се ще имат възможност да участват. Точно така. Да. От 10 автомобила, които съм избрал, идеята е следната. Сега ще избереме 4 с помощта на норчето. Тези 4 автомобила ще бъдат постнати в ивента и финалната дума спрямо от тези 4, които са ви харесали и избрани на случайен принцип, тази ще бъде или този ще бъде автомобила, който ще караме на самото парти. Окей, само да попитам, значи за трите етапа, за ралито, за рали крос и за финалите, автомобил ще е един и за трите етапа. Значи, това ще е автомобила, който ще бъде етап 1 и етап 3. Сега малко объркано за зрителите, които не са погледнали ивента, нека да поясна. Ще преминем през три етапа. Първи етап на кръг от световния шампионат, определена дестинация. След това имаме рали крос, когато 6 от тези, които са финалисти, нали така, Слави, да, ще се срещнат на рали крос. Там е малко сървайвър елемент, доста динамично, рали крос арена. Да. И вече оттам последните трима, които се класират с най-добро време от рали кроса, ще се сблъскат за първото място отново на рали шампионат. Колата, която изберете вие от четирите, които изберем сега, ще бъде на първи и трети етап. Рали кроса го запазваме като изненада по наш избор. Трябва да има някакъв елемент на сърпрайз. Отделно съм подготвил 8 етапа, от които ще изберем 3. От тези 3 етапа ще бъде кръг 1 и 3. Няма да е ясно точно кой. Трябва да има някакъв вариант на изненадане, сигурно, за да не стане така хора от вас, които имат BRC5, да кажем, да карат денонощно. Значи зрителите ще знаят кои са евентуалните етапи. Евентуалните, точно така. Но тук на място вече в четвъртък ще знаят конкретно. Точно така. Това, което ще направим сега, ще изберем избора на колите до 4, като те ще гласуват и имат силата да определят фаворита кола. И ще сведем дестинациите световни до 3. Да. Като финалната ще разберат на самото лаунч парти. Окей, в тази връзка да те питам горе как съм се справил с формулирането на правилата, то част някак като цяло доста интуитивно и добре се справяш. Единствената забележка ми е, че не научи, че Себастиан Лоб е Лоб, а не Лоб. Но всичко останало е на ниво. Като човек с твоите шофьорски умения се справяш дори превъзходно. Да, аз имам книжка между другото. Да, никой не я виждал, но се твърди, че има. Риоток имам книжка, да. Много съм развълнуван, защото това е наистина първото събитие, което организирам като менеджер на Bandai Namco за България. И това ще е едва началото на едно страхотно партньорство, което евентуално ще имаме тук с Next TV. Сега е време да поканя норчето, която ще участва в изборът, който предстои да направим тук. Та-дам! Аз също ще послушам малко джудже. Така. Сега...
номерирал съм автомобилите от 1 до 10, Нора наистина не ги е гледал, но дори да ги погледне бързо, тя не може да ги прочете заради ужасно грозния почерк на дясната ми ръка Ицо. Така, Норче, числата са от 1 до 10, трябва 4 от тези цифри от 1 до 10 да изберем и аз да ги прочета. Добре, веднага започваме с 7, защото много харесвам 7. 7, Ford Escort RS Cosworth, 96-та година, легендарен автомобил. Ford Escort, това в България е някакво популярно. Да, на Слави, на тази кола той е карал за книжка курсовете. Продължаваме. 3. Renault Clio R3, 2011-та година. Да, окей, 7, 3. 7-3. Пиши направо. 9. 9. Легендарен автомобил. Lancia Delta Integrale, 88-ма година. Lancia? Как? Lancia Delta Integrale. Парлямо италяно е козът, е... Ми се продивай. И последния автомобил, Норти? Номер 5. Abarth Grande Punto 2009-та година. Тук е момента да кажа, че един от най-добрите български пилоти загина през 2015 година с този автомобил. Тодор Славов, rest in peace. Окей, сега трябва да преминем много бързо към етапите, защото тук ми дават сигнал, че... Етапите са от 1 до 8. Трябва 3 числа от 1 до 8 да изберем. Това са 8 световни дестинации от световния шампионат. Номер 1. Монте Карло, разбира се. Йее! Почва с Монте Карло. Нора има нюх. И номер 4. Аржентина. И още едно число. Още едно. 8. Уелс. Дъждобен Уелс. Това са трите дестинации. Няма да казваме коя ще бъде. Окей, значи зрителите и всички наши приятели, които имат желание да участват на ивента, ще могат да изберат колите в Фейсбук. Ще направим... Да, с гласуване тип лайк. Гласувайте под вашия автомобил, който ви харесва. Да, чудесно. Ами това беше за сега... за Себастиан Льоп. Следващата седмица е партито. Очаквайте още много изненади, свързани с тази рейсинг игра. Разбира се, ще играем и на Gaming Nights. А сега програмата на Next TV продължава.